да направи много гръбнува. Ама мани се, бе, Миро! Знаеш какво? Няма да стане. Тук е право погоди. Стане. Бабка му. Супер! Но си добър. Да, наистина. Где се коши тук? Това е една година тренировка, камти. Нали, бе, Кънчо? Колко? Пак и се опитваш, Кънчо. Чакай малко. Майна, знаеш какво прилича? Пусни миналото, искам да го видя. Чакай, бе, сега. Прилича на ебан, който безу. Ядеш ма? Да, бе. Вали. Това е супер. Само е тук, само един е глуша. Аре, бе, искам да видя миналото. И как, като сега снимам? Тук няма ли да стане? А знаеш какво съм правил? Какво Нямам си голям правил? лос майна. Като съм си ги слагал тук, ръцете си пускам долу. Ти си ме виждал там на другите лоста. Само е така. Само е така и си пускам ръцете и така. Не, то пак се виждаш, бе. Ти пак нещо го правиш. Малко към маскаче. Му направиш трикове на лук и други неща. Чакай малко. Знаеш какво е? Чакай, е толкова Къньо, тече, че знаеш какво? Къньо, Ля го елото на лука. виж ма, Как? виж Това ма, не е откъде да е от луга. глей, Какво е на луна лука? Кажи. можеш ли да Много в метала. качиш отгоре на лук долу? Ей там, отгоре, Само шлак на лук. Само штрак. и пляк. Виж, не си докосвам краката. Само ще докосваш тревата. Не, то трябва да си докоснеш краката долу. Абе, може ли там отгоре на лук? Миро, напред един. Напред на наберни, само да не чупиш лоста. Давай, да. Ще го пас. Много топън стана. Ти майна аса! Какво набиране ще направя? То тая бати набирането направя. Покажи мускули, бе, брат. Сило от пет. А? Покажи мускули. О, мускули. Гледай се кащерам, гледай се само, гледай отзад гърба ми, гледай се. О, какви мускули на гърба имаш, особено. Ето, дали ще мога да се обърна? Или му се е бавно? Да, се събъчал ме. Можах, бе! Чуга. Аз се събъчал и по тениска. Не. Аз се облича направо гол. Аз се събъчал вика направо гол. Гледай се на малко, гледай се ако малко силно, гледай се. Чакай малко. Това е много ниско. Там на по-високо. Абе, Къньо, е там, бе. Ей там. Къде тук, бе? Аз... Ма, чакай от топка, бе. Айде. Опа. Ти кого е? Не. Какво? Защо му по-голям мускул от мен? Колко ти е? Какво? Колко е, Я? Я. Я, чакай. Кой е по-здрав, като гледаш?